Здравейте, приятели! Искате ли да бъдете по-здрави, да общувате с интересни, ентусиазирани и позитивни хора, да откриете сигурен път към успех в живота и финансова свобода, да осъществите мечтите си? С Aquasource можете да постигнете всичко това. Само трябва да го поискате. За много хора Aquasource означава първокачествени продукти, които помагат на нас и хората, които обичаме, да бъдем по-здрави, да се чувстваме по-добре и да живеем по-дълго. За други това е възможност за печелене на допълнителни доходи и даже за забогатяване. Трети харесват перспективите да общуват с повече хора, да имат приятели от цял свят и да се развият и усъвършенстват като личности. На четвърти им харесва финансовата стабилност и сигурните доходи, независещи от капризите на икономиката и настроението на шефовете. Както казват някои от нас, с каква друга работа може хем да се забавляваш, хем да печелиш, хем да се радваш на пълна свобода. Фирма Aquasource е основана през 1994 година от Дейвид Халъл и Робърт Дейвидсън, водещи английски хомеопати. Офисът в България официално започва работа през 1997 година. През 2000 година Aquasource се превръща в международен холдинг, чието акции се продават на борса OFX в Лондон. У нас Aquasource е една от най-успешните и социално отговорни компании, основателка и членка на Българската асоциация за директни продажби. Изпълнителният директор на Aquasource за България, госпожа Лиляна Куцарова, е и председател на тази асоциация и защитава и представлява интересите на бизнеса ни в Европейския съюз. Предимствата на Aquasource като надежден бизнес партньор са много. На първо място, с нашата млада, но стабилна компания можете да изградите успешен бизнес, който да ви осигури финансово за цял живот. За нас, българите, Aquasource предлага наистина уникалната възможност да развиваме легално и без никакъв риск успешен бизнес в Европейския съюз и да създаваме свои мрежи в големите и богати държави на Стария континент. Очакват ви милиони хора. Полето за действие е необятно и перспективите са наистина зашеметяващи. Никой не може да ви спре, ако твърдо сте решили да успеете. Фирмата не само редовно изплаща чекове на дистрибуторите, но също ги осигурява здравно и пенсионно. Освен това дава разнообразни бонуси и награди, автомобили, промоции и пътешествия по света. При стартиране на вашия бизнес можете да разчитате на компетентна подкрепа от опитни специалисти. Лидерите на мрежата ни постоянно създават инициативи, подпомагащи вашия успех, като здраве за жената, зима без антибиотици, справяне с стреса и други. Разполагате с първокласни помагала за бизнеса, каталози, книги, листовки и уебсайтове. Лесно ще усвоите нужните умения, като участвате редовно в обученията и семинарите ни по мрежов маркетинг. А най-важното е, че повечето хора, които опитат продуктите с марка Aquasource, решават да ги ползват редовно. Разбира се, за вас това означава повече доволни клиенти и съответно по-високи доходи. И това е напълно естествено, защото продуктите на Aquasource са с превъзходно качество и наистина ни помагат да бъдем по-здрави и силни, да се чувстваме по-добре и да изглеждаме по-млади и по-красиви. Нека накратко ги представим. Aquasource е една от водещите европейски фирми, посветени на доброто здраве. Едва ли има друга фирма, която да предлага толкова богат набор от супер храни с такова високо качество. Суперхраните Aquasource са изпълнени с живот и богати на ценни хранителни вещества, природни храни с мощен диетичен и целебен потенциал. Те са пълноценен източник на протеини, витамини, минерали, ензими, антиоксиданти и други незаменими жизненно важни съставки. Суперхраните Aquasource тонизират, енергизират, пречистват и регенерират всички клетки на тялото ни, активират имунната ни система, помагат ни да се справяме с умората, стреса, болестите и остаряването. Хранителните добавки Aquasource, наричани още суплементи, са насочени към укрепване на различни наши органи и функции и към решаване на конкретни здравословни проблеми. Те са удобен, лесен и проверен начин да подобрим здравето си. Ползват се без лекарска консултация и са съвместими с всички видове лечение. Някои са най-полезни за мозъка и нервната система, други за сърдечно-съдовата, ендокринната, пикочно-половата система, за храносмилането, черния дроб, костите, мускулите и ставите и така нататък. Всеки знае, че здравето зависи от начина на хранене и условията на живот.
За съжаление, всички ние сме изложени на редица вредни вещества, които постъпват в нашия организъм с храната, водата, въздуха, лекарствата, битовата химия, козметиката и парфюмерията. Тези вещества, наречени токсини, се натрупват в тъканите и подкопават здравето ни. Като следствие от интоксикацията с тях се появяват различни симптоми и болести, чрез които тялото ни показва, че се нуждае от незабавна детоксикация. Непременно трябва периодично да пречистваме тялото си от токсините и да поддържаме вътрешната си хигиена, ако се стремим към истинско здраве и дълголетие. С помощта на специалните програми на Aquasource това е лесно, удобно и приятно. И най-важното – резултатите са винаги отлични. Aquasource предлага специална серия продукти за укрепване на имунната система. С тяхна помощ, вие и децата ви ще можете да се справяте с вирусите и другите инфекции много по-бързо и по-лесно, при това без антибиотици. Разполагаме и с продукти, предназначени за това да запазим доброто си здраве и да забавим стареенето. Можете да ползвате и уникалната ни козметика Natural Being. Основната концепция на тази козметична серия е чиста кожа, чисто тяло. Освен, че се грижи за кожата, тя е полезна и за здравето ни като цяло, защото е 100% натурална и за разлика от повечето други козметични продукти не съдържа нито вредни парабени, нито каквито и да било други токсични или канцерогенни съставки. Най-успешната структура в Aquasource е европейската уелнес мрежа Анхира. При нас можете да разчитате на подкрепата на най-добрия екип от опитни лидери. Те ще ви помагат да развивате бизнеса си и винаги ще бъдат до вас. Ще разполагате с най-добрите книги и помагала по мрежов маркетинг. Ще придобиете финансова грамотност. Ще получите задълбочени познания за полезното въздействие на продуктите Aquasource върху човешкото здраве. Ще разберете за големите перспективи пред уелнес индустрията. Като участвате в семинари и обучения, организирани от фирмата и от лидерите в мрежата, ще ставате все по-компетентни в бизнеса и все по-уверени в себе си. Много от нас вече успяват с Aquasource. Можете и вие. При нас няма дискриминация и няма таван за развитието, доходите и успехите ви. Не е важно откъде сте, на колко сте години, какъв пол сте и какво сте учили. От вас се искат само желание, учене и работа. Представете си, вие и всички ваши близки сте здрави дълголетници. Вашата мрежа включва хиляди хора в цяла Европа. Вие сте извор на положителна енергия за приятелите си. Все повече хора ви ценят и уважават за това, че сте им помогнали. В банковата ви сметка има предостатъчно пари. Свободни сте да правите всичко, което обичате и да бъдете с любимите си хора там, където желаете. Животът ви е пълноценен и хармоничен. Оставяте след себе си наследство за много поколения. Осъществявате мечтите си. Как мислите? Дали би било добре да постигнете всичко това? Нека просто се отпуснем и помечтаем заедно.